Снат 100 илюстрации и поучителни съвети как да станеш по-добър ютубър, невероятните приключения на Кечи и Българ е един супер як подарък за теб. А поръчвайки се, допринасяш за развитието на анимацията. Затова не губете време, а поръчайте сега! До сега в Survivor с Кечи и Българ. Първи сезон не го помня. Единствено, че намериха кошница с храна насред джунглата. Но още втори сезон стана интересно, когато Агонцев се напи и обрече Георги Дренски в изгнание, който там пък се превърна в танк и отстреля почти целият каст. В следващия сезон ултра големия и неповторим Ники Мартинов ги пръсна всичките и се превърна в любимец на публиката. Следващата година роди Занев и Ива Пранджева, която отведе една сория участници на заколение, започвайки от тиквата на Тоджаров. Занев мачка, Нинди и Нао не знаят къде се намират, Занев се отказва, за да се завърне в All Stars, където с останалите известни се сбиха с племето на неизвестните. Агонцев раздаде парите, Ива си изчисти името, Занев подобри всички рекорди, Джеферович печели, а през това време в харемът, където Ергенът е винаги усмихнат, дори и когато му се реве. Ма ти файца от 6 атоми реактора само 5 са затворени. Подарявам ти и тези 200 дипломи. И в нощите сред Бахор и Захир ще се влея в моята самота. Горкият Ерген не сваля усмивката, дори и когато му се реве.